Но ето така, като са информативни видеа, е хубаво да се правят и да се пускат на хората в групата, защото не всеки има време да чете дълги постове и не всеки пък може да отдели това време, докато на мен, примерно, много ми е лесно с слушалките, без значение дали съм на работа или върша нещо в къщи, да, да си пусна някой, някой рилс или примерно някой подкаст и да си го слушам, хем да мога да си върша нещо с ръцете, хем да мога да слушам това, което ме интересува. Да, затова е хубаво да се правят а, такива записи и да се пускат по-удобно е. Но Да. искам ти да ми разкажеш за киноварното поле. Това, което в момента предстои на 3-5 декември да се случи като вебинар, като събитие. Какво е това? Откъде дойде? С какво е полезно? Дай да започнем първо ти как я усещаш тази енергия? С каква информация ти дойде тя? Откъде идва? Ами, тази информация така от доста време, от доста години, нали, трупам различни знания. И понеже сега и периода е такъв скорпионов период, силно изчистващ. И скорпиона, нали, е свързан и с сексуалната енергия. И така ми слезна от полето. И си казах, окей, искам да направя такова енергийно изчистване, нали, заедно с теб. Да го направим, да съчетаем мъжката и женската енергия. И оттам, нали, ми дойде идеята и знам колко е важно, нали, да е чисто нашето киноварно поле, за да може да привличаме и подходящи партньори, ако една То- връзка е приключила. Тоест, самото нещо е свързано с нашия сексуален център, с нашите взаимоотношения. Да, свързана е с нашата жизнена енергия също. Нали, сексуалната енергия и жизнената енергия е едно и също нещо. Защо толкова е важна сексуалната енергия? Тя ни поддържа, тя ни държи живи. И ако там полето не е изчистено от минали връзки, болка, отчаяние, тъга, нали, остава в нашето енергийно поле. И затова е много важно да се направи това изчистване, за да може да продължим, ако искаме да имаме нова връзка. И затова реших, нали, да... Това е спонтанно решение. Използвам и периода сега, който е, да може да го направим. Нали, 3 и 5 декември ние вече ще излезнем от зоната на Скорпиона, от енергията на Скорпиона, но тя все още ще остане активна до края на годината, понеже преминаваме през такъв трансформиращ период до края на тази година. Добре, може ли примерно да съчетаем с това, което ти казваш, да направим и нещо друго? Аз работя с една енергия, която се нарича отделяне на сексуалният отпечатък. И сега така като казваш, нали, какво всъщност е това, което на теб ти е слезнало като информация, дали може да съчетаеме тези две неща? Аз сега ще обясна набързо за какво става на въпрос, дано да имаме допирни точки, защото ми струва много интересно. Даже за това, което нали, ти ще правиш, мога да го дам просто като бонус, като подарък на хората, които ще се включат, защото е много ценно това. Но, разбира се, то може и отделно да се взима, не е задължително да се ангажират двете неща. Казвам набързо за какво стана въпрос. Когато има взаимоотношения, всъщност тук дори не конкретизирам, че те трябва да са крайно сексуални, те могат да са дори само целувка.
В енергийното поле на човек остава такъв отпечатък. Разбира се, много по видно и много по-голямо значение има за полето на жената, защото енергията тече по такъв начин от мъжа към жената и обратно, нали, пак от жената към мъжа и така като една спирала върви през чакрите. И в дамите остават едни отпечатъци от мъжете, с които те са били. Сега при някои повече, при някои по-малко, това няма никакво значение, защото отпечатък може да се остави дори когато ние целуваме някой, когото харесваме, без да се е стигнало, нали, до някакви по-дълбоки взаимоотношения. С този тип енергии, както е отделянето на сексуалният отпечатък, ние като душ все едно измиваме всичко, което е останало полепено по нас. Разбира се, това нещо важи и за мъжете, и за жените, и дори в случаите, когато няма, нямаме много партньори, сексуален отпечатък има при нас, дори и от нашите родители, нали, от предишни поколения, също може да е оставало м, в нашето поле. И ние сега да се чудим, бе, защо тия или уния взаимоотношения не ми се получават или попадам на определени хора. Чрез измиването на сексуалният отпечатък, разбира се, това е настройка, канал, който трябва да бъде използван често. Той се доразвива в нас. След настройката е хубаво ние да продължим да го използваме всеки ден, защото това нещо отмива все по-голяма дълбочина. Колкото по-често го използваме, толкова, нали, по-добре за нас. Също така има и благоприятелен ефект върху нашата сексуалност, разгръщането. Откриваме нови хоризонти за нас, ново разбиране и ни показва любовта в тези взаимоотношения, макар че той няма нищо лошо в тази енергия. Все пак това е енергията на живота. Ако я нямаше, ние нямаше да съществуваме, разбира се, нито аз, нито ти, нито който и да било друг. Но мисля, че може да се съчетае с това, ам, което е при тебе, с което ти ще работиш активно, ам, защото хората ще могат да го използват и след това. Да, точно това, което казваш сега, нали, това се съчетава и с нещо, което аз искам да направя, но аз, което искам да направя е тази първа връзка, която е била в сексуална връзка в нашия живот. Тя оказва явно голямо влияние в нашия живот. Нали, ако сме останали с този партньор, не е толкова проблемно, но има и нещо друго. Ако, примерно, нашият партньор не е работил със себе си и, както знаеш, ти както го спомена, ние носим и от родовата система, от нашата майка, от нашият баща, такива енергийни отпечатъци. И точно това е много ценно да се изчисти това поле, киноварното поле, тези скрити енергийни нишки, които са. Нали, знаеш за какво говоря, може би хората не знаят, които ще чуят нашия разговор, но тези са скрити енергийни нишки, те са на много финно ниво и когато работим енергийно, ние ги виждаме, нали, тези енергийни нишки, ние ги прекъсваме. И както ти спомена, този душ, като енергиен душ, все едно преминава през... Отмива. отмива Да. всичко. Точно по този начин. Но аз искам да специално внимание, нали, да отделя за това тази първа сексуална връзка, която е била в нашия живот. Тя оказва голямо влияние за напред. И ако там се изчисти полето, нали, и се освободи, дори една целувка, както каза, нали, тази първата ни любов, примерно, понеже ние там вкарваме и мисъл, и емоция, нали, всичко. И то остава запечатано в нашето енергийно поле. Дори да не сме имали сексуална връзка. Нали, но самото усещане, самата енергия, тя остава запечатана. Аз също бях ти споменала, че когато имаме интимен акт, нали, с партньора, ние създаваме едно отделно енергийно поле.
И колкото по-често сме с този човек или колкото по-дълго, това енергийно поле става все по-здраво, по-устойчиво, нали? И когато се разделим, ние оставаме нали, това поле остава в нашето енергийно поле. И точно там отива нашата енергия. И точно за това не може да привлечем и друг енергиен партньор, ако това поле не се изчисти. И това си е така доста сериозна работа, нали? Не е, затова са и две срещите. И може идеално да се съчетае с това, което ти каза да направиме. Ще бъде наистина като бонус за хората. Плю- Плюс е, че не е задължително човек да има някакви висши познания за работата с енергийното си поле. Тук нещата са много интелигентни, дори стартирането, намерението за стартирането на работата с това поле вече задейства енергията. Затова и мисля, че мога да я дам като подарък за хората, които ще се включат. Нали, защото има вече и дълбоки, и още по-дълбоки, и по-различни, с различна честота на вибрацията енергии, които сега нужно е да има все пак някакво познание, да сме работили със себе си, да познаваме този енергиен свят. Нали, това нещо се развива. Ти сама видя как при продължителна работа с наши клиенти, и те вече приятели, се развиват много свръхспособности, и ясно виждане, и по-дълбоко усещане, връзката с душата. Има неща, които изискват повече работа, но тук това би било много полезно. И още нещо искам да кажа, понеже каза за първия път. Наистина има начини, с които ние се свързваме. Те буквално са като нишки. Някой път тия нишки са косъм, някой път е въже. Нали, зависи до каква степен сме свързали на определеното ниво, нали, на определената чакра с нашия партньор. Хубаво е тези връзки да се прекъсват, защото а, в, в тантра много ясно е обяснено това, че дори след приключване на дадена връзка, дори и ние вече да нямаме никакъв контакт, дори вербален, а, енергията на партньора, с когото сме били, може да остане до 7 години свързана с нас. Дори и ние вече да имаме семейство, друго, нали, друг партньор и така нататък да сме продължили, до 7 години може да продължи да черпи енергия от нас. Нали, тук вече има значение мъжка-женска енергия. Това най-вероятно ще се обясни и от теб в срещите, и в моментите, в които я ще се включа, ако на някой не му е ясно. Ще ги обясниме тия неща. Така че това е дълбока, дълбока преработка, свързана с тия наши центрове, защото това е силна енергия. Тя буквално остава като белег в нашата аура. То може да се види при по-сензитивните хора, и лечителите буквално могат да видят. Нали, особено тук, когато някое младо момиче отива при гледачка, аз имам такива приятелки, казват, има в полето ти един човек. Да, има, защото ти си свързан с този човек. Дори и да няма развитие, дълбока връзка, дори само целувка може да ни свърже с някой човек. Да. И точно това е, че когато работиме с това поле, това е работа на много дълбоки слоеве. Нали, за киноварното поле. Ние навлизаме на много дълбоко ниво и там вече ти поне знаеш сам, когато правим енергийна диагностика, как виждаме абсолютно всичко в енергийното поле. Точно по този начин, нали, ще работим и с тази енергия. И както сега спомена нали, за младите момичета, те обичат много да ходят така при някой да им гледат на карти или там на други неща. Разбира се, че то остава, дори една целувка да е имало, той ти остава този човек в енергийното поле. Там, ако е вложено емоция и чувства, то остава запечатано. Много рядко да не остане някоя енергия в полето,
нали, когато не е вложена емоция. Такива връзки, които са били, нали, там, срещаш, примерно, някой, имал си кратка връзка, не си вложил никаква емоция, никакво чувство. Те някой път не остават в енергийното поле, но много често, нали, остават. Всяка една връзка, която сме имали, ни дърпа от енергията. О, да. И Това тук ето съм. защо е било толкова важно преди години, когато си хванеш, нали, ам, партньор, мъж, жена, да сте си първи един на друг. Заради тази хигиена в енергийното поле. Не толкова заради само физическия контакт. Самото поле поема от енергията на другия човек и затова е толкова било важно да, ам, нали, да сме си първи. Сега ние живеем в такива времена, в които това не е така прието, но то така или иначе действа. Аз не разбирам много неща, нали? Не разбирам и как работи тока, но не мога да се справя в ежедневието си без ток. Така че тия неща, те съществуват, разбираме ли ги или не, това вече е друга тема, но важно е, важно е да Много се е важно, управлява. наистина. Тази енергийна хигиена, знаеш, когато се натрупва различна енергийна вибрация, ние работиме с високи вибрации, но пак ни е нужно редовно да си правиме енергийно изчистване, да изчистваме нашето енергийно поле. Ние общуваме с много хора в работата, било навън. При всяка една наша стъпка навън, във външния свят, ние общуваме с много хора. И редовната профилактика, нали, енергийна профилактика е задължителна. Така че ще бъде доста интересно за тези, нали, от хората, които искат наистина да започнат една чиста и нова връзка. Ще извадиме всичко на повърхността, всичко скрито, чуждо, нали, чуждо влияние, връзки, нишки. Всичко ще излезне на повърхността и ще се изчисти в рамките на тези две сесии. Разбира се, да не забравяме, ти също го знаеш, човек ще изчисти това, за което е готов да изчисти. Това, за което е готов да пусне. И аз съм забелязала също в своята работа. Ето, работиш с, нали, работя с различни хора. При някои хора ефектът е много, много бърз, но това е и, нали, нивото на осъзнаване. Но при някой става малко по-бавно. Не, че е лошо. Нали, нашата душа е избрала този път. И това също трябва да се знае, нали, да не се очаква, че с една-две срещи с магическа пръчка тотално ще ти се промени живота. Не. Това изисква наистина отдаденост и работа с нашата енергия, за да има траен ефект. Да, затова и освен преработката, така ми се иска да дам и в подарък такава настройка, за да може всеки и след това да продължава и той да си работи върху себе си. И работата върху себе си наистина е много важна, дори за опитни хора, които се занимават с тези неща. Важно е да наработват, така да кажем, а, самите канали, да сменят, ако трябва, енергетиката с друг учител. Въпросът е да има постоянна работа. Може да е по нещо малко, всеки ден, но да има някакви стъпчици. Така че ще го направим. Аз се надявам м, така, да сме дали някаква обща информация за това, кое е важно и какво ще се случи на трети и на пети. Разбира се, ако има някакви въпроси, може да се оставят отдолу като коментар. Ти ще имаш отговорността да отговориш, ако е нещо специално за енергията, с която ти работиш, или пък всъщност какъвто и да е въпроса, и двамата сме на линия почти постоянно. Така и така, постоянно има някой клиент звъни за енергийна настройка, за изчистване. Дори преди малко отново ми звъня месенджера. С един клиент трябва да работя, така че ако има някакви въпроси, просто всеки е свободен да ги зададе в коментарите отдолу под видеото.
Да, това е много важно. Ако нещо не им е ясно на хората, да питат, ние сме отворени за фидбек, да им дадем обратна връзка. Също искам да споделя, че ние работиме с различни видове енергия и ако имат и други въпроси с други теми, ние сме отворени на всяка една тема. Зависи от положението или от ситуацията на всеки един от хората. Така че очаквам да се включат повече хора. Ще бъде наистина интересно и полезно най-вече да сме по-голяма група и да може да направим една уникална среща. Те ще бъдат две и ще съчетаем тази наша взаимна работа. Тези, които са работили с нас, знаят каква е енергията и ще се радвам много да работим заедно, Гали. И аз много ще се радвам. Пожелавам ти много хубав ден за момента и ако има нещо, отдолу сме в коментарите да отговорим. И аз също. Много, много благодаря. Скоро! Чао, чао.